Чуйте днес в песента ми и светът ви е семейство. Чуйте днес в песента ми и светът ми е семейство. Добре ли си, малкия? А, това си ти! Ти си това момче, което е дошло от света на живите! Ти знаеш за мен? Всички говорят само за теб! Защо си дошъл тук? Аз съм Мигел! Твоят праправнук! Аз имам праправнук?